Здравейте, потребители на YouTube. Сега ще снимаме обещах ви на MegaBG сервера. Ако лаги, ще се включи. Съответно ще сменим сервера. Нека да започваме. Ето MegaBG. Ето това е моя сервер. MegaBG. Тук влизаме. IP-то ще го оставя долу в описанието. Зато сега, ако лаги, съответно ще го изключим този сервер и ще пуснем друг. Хайде де! Хайде! Моля те, моля те, моля те! Да, yes. Ще зареди, ама малко бавно. Ето, започвам. Явно май не лаги, Just трябва да влеза от терористите. О, не лаги, супер. Вижте, като натиснете Space, имате супер джамп. Може да се разпаунате. Пишете на клона на разпаун. Как беше на клона на... Оф, това просто ще изчакаме. И вижте каква граната има, пиле. Порядък. Това е лошо. Ето. Ето тук ви излиза едно меню. И имате 9. Аз си купувам 1, всичко така. Ето има супер джамп. Хоп. Не съм много добър в този супер джамп. Не съм много добър и в сервера, в принцип. Ето първия кил. Още един кил. 3 кила. Опа, духани. Имам 3 кила от една игра. Това е добре. Ето този трябва да го убием. А така. Само така. Ето лошо. Нека да тръгнем на другата посока. Вижте какъв як нож има. Извинете, че малко лаги, но просто сервера не е много добре за снимане с него. Защото в принцип трябва да върви с 1000 FPS. Така го е направил MegaBG. Даже не беше направил клип. Как го слага. Ама описно. Пето, това е лошо. Не му убия само пето, като се ближи. Набуни, ето. Ау, каква хетка ми удари. Тук по принцип трябва бързо да играете. Много при това. Виждате каква яка граната има. Пиле при това. Пиле, ето пиле. Вижте, когато ви удари скачате. Давай. Бедай! А така. Опа! Ние спечелихме. Виждате който як машина. Също съм добър и с АВП. Не много, но колкото да има така. Аз съм добър с АВП-то като чекал. Ето така. Да застане тук например и да ги почна. Ето тук сега. Ето първи.
оръжието. Движение около гъщото. Трябва да започна. Патка. Граната. Убиваме ми. Не съм пет. Пак ще го взема това. Бем. Браво, Бросмастър. С дивле. Безпечен кубух. Сме сървъра. Да. Когато го сменя, че се върна. Да, отново съм тук. Смениха сървъра. Влизам от центъра този път. И взимаме АВП-то. Така всичко както трябва. Защо взех само флашка, път не знам. Ужас, плашвам се. Ужас. Сега искам да го запоя. Айде бе! Дойте го! Аз съм вашия бе! Ето няма да вестите. Защото останаха много. Значи взимаме 9-1-1-1. Ето. Задължително. И само това можем. Този ми пише защо дойде от нашата бе. Не знам дали е за мен. Това. Да напишем кажете хай на YouTube. Така. Ето. Не вярвам да кажа хай на YouTube. Но може. Не знам дали някой си чете. Какво? Пише глупости. Чакай да повторя. Кажете хай на YouTube. Хай бе.